Предаването в развитие продължава. Тук в студиото вече е нашия редактор Росен Стойчев, с когото ще коментираме успеха на Марвел около най-новия им мега хит Дедпул и Върколака, който освен бокс офиса в Съединените щати завладя и този в България. Здравей, Росен, благодаря, че си в студиото. Как се развива до момента излъчването на Дедпул срещу Върколака и Върколака? Успя ли да оправдае големите очаквания, които се изградиха така в последните месеци около филма? Да, Дедпул и Върколака е най-големият дебют на годината. За дебютната си седмица изкара $205 милиона. По принцип в киносредите, като изкараш $205 милиона в дебютна седмица, значи ще надминеш милиард, което евентуално ще направи Дедпул и Върколака в втория най-успешен филм за годината след Отвътре навън 2, като има шанс да стане и първия. Сега зависи дали ще покаже дълги крака, така казано. Дълги крака означава след първата седмица колко може да навъртиш. Но почти със сигурност минава $1 милиард. И тук е интересното да кажем, че цялата история на Дедпул, тя е много-много сложна, много специфична. Той е един от треторазрядните герои на Марвел, т.е. той не е първо ниво герой, който всъщност от Марвел никога не са имали особени планове да филмират. Той всъщност беше филмиран от 20th Century Fox. Сега, ако трябва да се върне малко назад в историята, Марвел всички знаем, това започва като компания за комикси, но през 90-те години Марвел затъват в една голяма икономическа криза пред фалица и решава, че единствения начин да успеят да излязат от това състояние е да започнат да продават авторските права на своите герои за филмиране. И една голяма част от тези герои отиват в 20th Century Fox, отиват и в Sony, Spider-Man все още е собственост на Sony. Чак през 2006-та Marvel вече решава да основат своя собствено студио, в което да филмират своите герои, като интересното е, че те тогава започват без най-големите си образи, т.е. Spider-Man, X-Men и Фантастичната четворка, които са собственост на Sony и 20th Century Fox. Съответно, Fox взимат правата на Deadpool, което става ексклюзивно благодарение на Райан Рейнолдс, който нещо като мечтата на живота му е да играе Дедпул. И той прекарва десетилетия в опити да наложи Дедпул, да го продаде на някое студио. И в крайна сметка 20th Century Fox се съгласява да го филмират. Като първият филм за Дедпул е голям хит, благодарение на много нестандартна рекламна кампания. Там се говори първия пансексуален герой, каквото и да означава това. Но просто цялата му рекламна кампания е шеговита, иронична, пародийна. Като Дедпул се различава с това, че той е rated R филм, т.е. филм, който не се препоръчва за лица под 14. Което към това време е много рисково, защото супергероите печелят основно от малки, от деца. Но той налага този стил и тук вече идва Върколака и Хюн Джакман. След големия успех на първия Дедпул, продуцентите на Върколака, които също са 20th Century Fox към този момент, решат, че третия филм за Върколака също ще бъде rated R филм. Той за 2017 и до днес Логан Върколака се счита за един от най-добрите комиксови филми за супергерой. Той е много мрачен, много циничен и още оттам вече идва заигравката между Райан Рейнолдс и Хю Джакман, кой на кого дължи успеха, дали Хю Джакман на Райан Рейнолдс или обратното. Като в крайна сметка този престорен фют, така да го кажем, престорена вражда започна преди 4 години и естествено идеята ѝ беше да павира пътя към Върколака, към Дедпул и Върколака, защото през 2019-та Дисни придоби 20th Century Fox и съответно се върна всички права и X-Men и Фантастичната четворка, но тогава се заговори, че Дисни и Марвел нямат намерение да правят нов Дедпул, защото той е rated R, той не отговаря на цялостната картина на Дисни. И Райан Рейнолдс тогава сам поде една голяма кампания, че в крайна сметка Дедпул заслужава трети филм, Дисни трябва да го продуцират и съответно привлече и Хю Джакман, който след Логан Върколака, интересно беше, че той обяви, че няма повече да се снима в филми за Върколака. Аз очаквах, че са убили героя, наистина. Да, той беше... Края му беше финален. Нямаше как да се продължи историята, но пък явно пред историята е достатъчно добра за развитие. Влиза историята с различните вселени, която е малко особена, но Хю Джакман беше казал, аз ще се снимам пак като Върколака, само единствено, ако става въпрос за Отмъстителите. Ако ме поканят за филм на Отмъстителите, ще участвам. Но тогава вече започна този спор около Дедпул, да има ли, да няма ли. В момента, който Райан Рейнолдс, крайна сметка, привлече Хю Джакман да е Върколака,
се даде зелена светлина, като интересното е, че Райан Рейнолдс обяви, че той всъщност се отказал от заплатата си, само и само за да го има филма. Крайна сметка, той има много успешен бизнес, продаде една мобилна компания за 1 милиард, т.е. на него не му е толкова важно да вземе тия пари. Този спор между двамата и аз би го нарекла пък броменс, който се разразява в последните години, наистина може би е така ключовия елемент в маркетинговата кампания. Около филма те непрекъснато правят клипчета с закачки един към друг, дори с директни обиди към героите си, участват заедно в ток-шоута, където поддържат тази така искра помежду си, и това според мен е основното, което създава големия хайп около филма. Да, има и носталгия, защото кое беше големия хит в кампанията? Това, че върху лака се показва с жълтия костюм. Жълтия костюм, който феновете обичат, още от анимационния сериал на Marvel, X-Men, и всички питаха, защо Хю Джакман никога не е обличал жълтия костюм. Веднага от Марио каза, ха-ха, ето е нещата, ще го показа жим с жълтия костюм. И това веднага привлече огромно внимание. Самия факт, че Дедпул и Върколака е по-циничен филм, по-нестандартен, но това е много важно за Марвел. Истината, че Марвел изживяват нелек период последните години. След Отмъстителите Ендгейм, който стана втория най-касов филм за всички времена, 2,7 милиарда, почна един отлив от интерес към филми на Марвел. През последните години те имаха няколко големи провала дори. Капитан Марвел 2 беше най-големия провал в историята на студиото. Тежки провали. Кевин Фейги, шефа на Марвел, даде едно интервю, в което той каза, че голямата грешка е, че те са пренаситили пазара. Че са направили прекалено много филми за голям екран, след това са пренаситили платформите Disney Plus и изглежда, че хората са абсолютно пренаситени и няма този интерес. И Дедпул и Върклак всъщност е единствения филм на Марвел за тази година, като те повечето пъти излъчаха по 3-4. Но Дедпул и Върклак е единствения, като, пак казвам, той е малко отделен от цялата вселена на Марвел. И евентуално големия му успех вероятно ще презареди малко Марвел, защото те имат да издават още два филма за Отмъстителите. А успеха на Марвел е много важен за Дисни като цяло, защото Дисни цяло десетилетие бяха най-успешната компания филма в света, благодарение на Марвел, Пиксар и Междузвездни войни. И когато поизтече горивото на всичко това, Пиксар също имаха много тежък период от 3 години. Имаше скандали с техния шеф Джон Ласитър. И самия факт, че тази година Отвътре навън 2 филм на Пиксар е топ заглавието на годината с 1,4 милиарда, вероятно 1,5 милиарда, който ще го направи най-касовия анимационен филм в историята. Това, че Дедпул и Върколака го гонят, вероятно означава вече завръщането и на Дисни. А като цяло, каква стратегия следва Дисни в последните години? Какви промени предприема, за да търси нови източници на успех и да не разчита единствено на няколко касови бранда? Сега Дисни през последните години голямото обвинение за тях, че те много-много не разчитат на авторско кино. В момент, който Боб Айгър оглави студиото преди 15-16 години, той привлече Алан Хорн като изпълнителен директор. Алан Хорн преди това беше голямата звезда на Warner Brothers. Той за едно десетилетие превърна Warner Brothers в най-успешното студио в света с идеята, ще правим поредици. Те направиха Хари Потър, направиха и поредицата Батман на Кристофър Нолан, което ги изстреля като номер едно студио. Боб Айгър привлече Алан Хорн и двамата разработиха системата за поредиците. Ето ще направим Марвел, като тук пак да кажем, Марвел започнаха като самостоятелно студио, по-скоро под шапката на Paramount. Ако гледате първите филми за Железния човек, те са под шапката на Paramount. И тогава Дисни просто изкупиха Марвел. И привлякоха целия този капитал. Те изкупиха Lucasfilm и придобиха и Pixar. И просто всички тези поредици се вляха в Дисни. Те направиха огромни хитове, поставиха невероятни рекорди по постъпление. Но проблема за Дисни дойде преди няколко години, когато Боб Айгър обяви, че ще се оттегли, ще остави управлението на Боб Чапек. В същото време Алан Хорн също обяви, че се оттегля. Той веднага след като се оттегли, стана съветник в Warner Brothers. Върна се в Warner Brothers отново. Но Дисни инвестираха прекалено много средства в своята платформа Disney+, които реално Netflix самите доста често са на загуба, защото ти вкараш едни огромни милиарди съдържания в тези платформи, които после много трудно се възвръщат, дори да имаш 60-70 милиона абонати.
Disney Plus много бързо станаха втората най-силна платформа след Netflix, но просто почнаха да регистрират загуби и нямаше такава възвръщаемост. И в момента, който Боб Чапек пое управлението на Дисни, имаше един голям срив на приходите. Затова Боб Айгър само 3 години по-късно се върна и взе контрол от Чапек. Като за Чапек имаше всякакви спорове, че той урязва пари, урязва средства, уволнява хора. Но нали, и до днес има спорове, той ли е отговорен за това или самия Айгър е отговорен за това. В крайна сметка Боб Айгър бързо направи едно преструктуриране. Веднага дръпна Кевин Фейги, който е шеф на Марвел, максимално близо до себе си. Сега големия въпрос е какво ще става в Lucasfilm, където все още Катлин Кенеди оглавява студиото, но там има огромни критики към нея, към това как тя работи с Междузвездни войни. Индиана Джонс миналата година стана огромен провал от това Индиана Джонс. Така че се счита, че Катлин Кенди в един момент също ще трябва да отстъпи, но в момента се търси нейния заместник. Дали ще е Кевин Фейги, който да оглави заедно Марвел и Lucasfilm, или Джон Фавро, който има огромен успех с Мандалориан, е любимият режисьор на Дисни, отговорен за Железния човек и за Цар Лъв. Това предстои да се видим, но преструктурирането там ще е голямо. Като Дисни очевидно продължава да се разчитат на поредиците, в крайна сметка добри и лоши, Pixar и Марвел отново са на върха, до година Марвел ще издават 3 нови филма, така че цялата концепция ще е такава, ще разчитаме отново на Марвел, ще разчитаме на Pixar. Pixar, които имаха големи проблеми, няколко поредни заглавия не бяха добри, поне не бяха добри от към постъпление и Bloomberg известен една интересна статия, че от Pixar са се допитали до Disney какво да правят и от Disney са им казали спокойно, разчитайте си на поредиците, ще извадим отвътре навън, предстои Зоотрополис да излезе втора част, вероятно играта на играчките ще има пета част, така че стига да има продължение, всичко е наред. Докато Disney разчита на продълженията, Netflix обаче, например, разчита изключително много на авторско съдържание, на филми, създадени специално за платформата и то с привличане на мега имена в Холивуд. Аз не вярвах до преди няколко години, че холивудските актьори, които са градили години наред имидж в тази индустрия, ще се обърнат към стриминг платформите. Но много големи го направиха. Това пък доколко печели в Шпондебе, като формиране на интерес на зрителите? Сега, в интерес на истината Netflix са много оспорвани, доколко те са печеливша платформа. Защото много често излизат числата, че те са на загуба. Нали, превръщат на акции. Да, те успяха да привлекат големи звезди. Райан Рейнолдс, една така. Сега работят много отблизо с Дуен Джонсън скалата. За новия му филм Red One се говори, че е получил рекорден хонорар от 50 милиона долара. Те работят директно с неговата компания, продуцентска. Но при Netflix не е толкова важно, поне според мен, дали ще привлекат актьорите. Там по-скоро борбата е за режисьорите. Мел Гибсън, който от 8 години се чака нов филм, негов режисьорски, най-сетне беше обявен, че той вади нов режисьорски филм за Netflix, който ще е доста камерен. Ние сме свикнали него да го гледаме да режисира епични филми, но той изкара по-камерен филм сега. Като естествено, това е вероятно ще е репетиция да финансират следващия му голям епичен филм, но повечето режисьори са много големи скептици към това. Те се борят за големия екран, за кината. Както знаем, Кристофър Нолан така се отдели от Warner Brothers преди няколко години с един голям скандал, когато Warner Brothers обявиха, че ще пускат филмите си едновременно и на кино, и в своята платформа HBO Max. Кристофър Нолан дигна един скандал, каза, че това никога няма го приеме. Той си подари остав. Той напусна Warner Brothers, който имаше някакво страхотно партньорство, огромни приходи им носи и направи новия си филм за Universal, който им донесе 1 милиард. Така че с стриминг платформите много особен въпрос, а кое е по-добре, дали не трябва да се залага повече на сериали, защото реално сериалите дърпат повече. IMAX, това е според мен силния продукт, който абсолютно дърпа платформата. Разбира се, имат и филмите на Warner Brothers, но когато събереш Max, Game of Thrones, събереш Дома на дракона, няколко други големи сериали на HBO, те дърпат с това интерес. Докато Netflix наистина е особено какво е реално печелившото, дали филмите, дали сериалите, къде трябва да се наблегне там. Защото Netflix отчитат рекорден интерес, като излиза новия сезон на Stranger Things, например. Така че, може би и там е големия въпрос за какво са платформите. Дали за големи филми или за сериали, дали могат да бъдат привлечени големите режисьори там и така нататък.
Съвсем накратко в края на разговора ни, изчерпа ли се вече потенциала на тези големи поредици? Да, виждаме, че Дисни ще продължава да залага на тях и тази година се оказва успех. Но от зрителска гледна точка, има ли с какво вече да се изненада зрителя в тези истории, които много са доразтягани в времето? Тук се разчита основно на основна фенбаза. В смисъл, тези поредици имат една голяма основна фенбаза, която си ги гледа и си ги следи. И разбира се, те са голямо забавление. Проблема може би, че все още не е дошло новото нещо. В началото на хилядолетието голямото нещо бяха фентазитата, Хари Потър, Властелина на пръстените. После имахме кратък период на тъй наречените филми за пораснали деца, т.е. филм Игрите на глада, например, е това деца, които са поставени в ситуация на възрастни. И тогава дойдоха вече супергероите. Все още не е ясно какво ще ги замести. Нали, много се разчиташе на Дюн, като Дюн е успешна поредица, но не толкова успешна. Тя е далеч от успеха на Властелина на пръстените. Тоест, дали ще е научната фантастика, дали ще се върнем към епичните филми, дали има нещо ново, което да ги хване, това зависи от режисьорите. Нали, Кристофър Нолан работи по всякакви филми, но те винаги са успешни. Тоест, може би водеща роля на режисьорите трябва да се върне, за да може да имаме поне още 2-3 имена като Кристофър Нолан. Да речем, Дени Вилньов е близо до това, но режисьор, който с името си да застане, ето, аз ще режисирам този филм, няма значение какъв ще е, но той ще е хит. Много благодаря, Росен, за този коментар.